Hai de mega grup. Temera me temera si en butla che. Mega grup butla che. Temera me. Temera me temera. Дами от шенката О! Омаве!
всички жени, без изключение, güzel bir alay yapalım, güzel bir alay. Yo, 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 yo. Оригинално при моите приятели
Aynı intro maşinada. Hey hey. Yuh. Чета се като жури да знаете. Това е журито на Шумен. Шуменското жури. Гласът на Шумен. Хайде. И така много сечани поздрав от Буси. За шефа на черното тото по България. Юша. Неудобно, защото още от самото начало Роки дава само по 50! Шоу! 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 Шоу!
vücudumuzu canınızda Samet Orginalo. Zamartin izle yavr nobusu çalın bozdum. Haydi izle şefere çevrutu totoa. Специальный поздрав за наидобрия, за Явор и за Сашо пожелание 20 тона. Хайде, ицу машината! За Никле, Турханда, Рокичи! Аха! Аха! Специално за всички. Айде, представ!
английска банкнота од нашиот батко, тој поздравува всички виновници. Пожелание. 1, 2, 3.